Здравейте хора, днес ще ви покажа за на брат ми детето за рождения ден, който е в събота, тази събота. Какво сме купили. Така, първо започваме с всичко, защото тя става на една годинка. 2 фойерверки, сокчета за децата, сладки различни броеве, безалкохолно. Тук някакви пуканки. Ето, честит рожден ден също има. На базата ще я пуснем детско, разбира се. До събота, петък или направо сега, трябва да махна коледната украса, защото коледната ми украса още стои. Буквално елхата ми, просто малките тук по празниците, като идваха, всичко е направо. Елхата само ми остава с един гирлянд и с едни лампички. Аз направо съм в шок. Толкова много играчки сложих ето по тази елха. И най-накрая какво? Без играчки си останах. За тези, които ще идват на рождения ден, те си знаят. Тук трябва да махна хора, но купихме от Джумбото такива. И нататък коледни сурвачката ще ги оставим. Обаче ми хора най-много от всичките работи ме кефи свещичката. Просто вижте колко е сладка. На едно, там с някакви гирлянди. Тортата също ще ви я покажа, обаче в момента не е в нас. Тук имаме някакви дядо коледовци. Трябва да ги махна. Вкъщи ще ви покажа каква елха имам. Може утре, като се пребера, или петъка, по-добре утре в четвъртъка, защото днес срядата не бяхме на училище. По-добре в четвъртък, утре, мога, като се прибера на обяд, ако успея, или вечерта тази елха, която е почти колкото мен, да я махна. Качвала съм, спомням си, защото тук бях качила някакви снимки на залата. Общо, сега ще ви покажа вече как е завършила. Има още много малко работа, но за сега сме си топ. Сега ще ви покажа всичко, но мисля, че от мен ще трябва да цъкнете за втора част. Явам ще да в коментарите тази всичка дали ви кефи. Защото абсолютно мене ме кефи. Като навърши 12, разбира се, защото ще е такова. Така хора, цъкнете плюс за час 2.